в днешният епизод, нека се насладим на изпълнението на Биляна Филипова. Възпитаничка на профилирано училище по изкуствата Отец Паисий, град Враца. Също като двете момичета от предишният епизод за село Харлец, 11-годишната Биляна е ученичка в профилирано училище по изкуствата Отец Паисий, град Враца. Харесва песни от цяла България и всяка нова научена и е любима. Отвори си баба, отвори си баба, старите съндъци, па облече баба, новата премяна. Отвори си баба, старите съндъци, па облече баба, новата премяна. С музикалната подкрепа на преподавателя Пламен Герганов, Биляна застана пред камерата на Затопали тъпане, за да ни очарова със своето изпълнение. Хем си песен бе и